И тази сутрин ще проповядвам точно за християнското семейство. И е толкова хубаво нашите деца от малки да имат семенцето вътре в себе си. Боже, употребиме тази сутрин, помажиме мислите, сърцето ми, устата ми, нека Словото да попадне вътре в нас, да ни нахрани, да ни изгради, да ни благослови. Благодаря, че работиш във всяко едно сърце. Когато излезем от това място, Словото ти да оживее, да донесе траен плод за тебе. Отново да кажем амин. Сега, разбрахме, че проповедта ще бъде за семейство. И определено не всички може да са семейни, но аз ще кажа така. Млади хора, които още не сте женени, вие ще имате семенцето, вие ще имате принципите и когато дойде вашето време, вие ще имате здрави и успешни бракове. Да кажем амин. Амин. Семейни хора, които сте тук, ще получите неща, които Библията ни учи и вярвам, че това нещо ще ви приближи още повече. Искаме да виждаме здрави бракове. И нека да ви кажа, дявол е разярен. Дявол, не му харесва, защото когато двама са в единство, каквото и да поискат от Бог, Бог ще го направи. Има велики неща, които Бог прави, когато двама души са заедно. И тук има по-възрастни вече братя и сестри, които имат голям опит, но нека да ви кажа, от принципите, от Божието Слово, винаги има какво да се научиме и вие може да научите вече, защото вашите бракове са напред, както и моя, но от опита може да учиме вече децата ни и внуците ни, защото те ще минават същите битки и същите неща и искаме да виждаме това да работи. Така че вие ще бъдете авторитета във вашия дом, ако и да сте на години и да учите и помнете вашите внуци, няма да забравят никога нещата, които сте ги учили, за да бъдат успешни. Отново да кажем амин. Амин. В Битие, искам да поставя основа, 1 глава, 27 и 28 стихове. И Бог създаде човека по своя образ, по Божия образ го създаде, мъж и жена ги създаде. И Бог ги благослови. И Бог им каза, плодете се, размножавайте се, напълнете земята и я покорете. Бъдете господари над морските риби, над въздушните птици, над всяко живо същество, което се движи по земята. Отново да кажем амин. Когато Бог създаде началото, да бъде светлина, създаде небето, земята, растенията, животните, цялата тая красота и хармония около нас. Като венец на своето творение създаде човека. По своя образ и по своя подобие. И четеме, когато Адам имаше цялата тая красота, ако и да беше, там, в Едем, нещо липсваше. И единственото недобро, вижте, за първи път Бог каза, не е добре за човека да бъде сам. Всичко, което твореше, стои, ще казва, добре, завършва деня, направи небето, направи нещата, казва, добро е. И за първи път казваме, не е добре, мъжете си гласни ли са? Не е добре човека да бъде сам. Не е добре без жените до нас. Скучно е, нали? Така че Бог какво направи? Приспа Адам, помните, взел от реброто му. Сега чуйте, Адам беше създаден съвършенно. С други думи, нещо липсва. Така, четейки, все едно пропусна нещо Бог. Не. Бог нищо не пропусна, а това, което му трябваше на Адам, беше вътре в него. Така че той взел реброто и създаде жената. И когато се събуди, вече Адам каза, това вече е жена. Това вече е Ева и ще има живот. И ето го тук Словото, казва Библията, Бог ги благослови. Чуйте, първото нещо, което преди да има заводи, фабрики, църква дори, първата институция, велико нещо, което направи Бог, е семейството. И е толкова важно ние да разбираме. Всяко следващо нещо е в последствие. Бог им даде едно голямо видение. Какво беше видение? Цел, мечта и посока, която няма да бъде извършена в едно поколение. Така че чуйте, благословение е да имаме деца. Първо, благословение ти да намериш правилния човек. Да намериш правилния партньор. Бог те е видял. Това е Божие взаимоотношение. Бог е видял някой до тебе и да извървиш целия си земен път с него. След това казва, плодете се. Плодете се за какво говори? Говори, че ще имаме деца.
Ако само ние сме на тази земя, един ден си отиваме и всичко свършва до тук. Но за да има умножение и днешното поколение ще видите на времето, нашите родители, примерно, когато са били, са имали по 3, по 4 и по 5 деца. И това е било голям проблем и се говорили постоянно за нас. Сега пък новото поколение е съвсем обратно. Те имат по едно дете, нали, и спират, защото, пасторе, нали, голями сметки, голями неща. И нека да ви кажа, къде е баланса? Бог го оставя всичко. Плодете се означава да има умножение. Не може, нали, с едно дете. Нека да имаме 2, нека да имаме 3. Някой да каже амин. Защото е благословение, кой ме разбира? Благословение. Да бъдеш обграден, нали, от хора. И след това казва, плодете се, но и се размножавайте. Сега умножението вече е да имаме внуци и защо не и правнуци. Това е благословението, което Бог даде. Сега, аз искам да го видим заедно. Не е ли велико това, когато дойде момента, примерно, да се ожениш и Бог да ти покаже партньора. Вълнуваш става живота. Ново начало започва, нали? Така. След това, колко е вълнуващо да имаме нашите деца, хора. Колко Бог е подредил живота. Със сигурност не сте се замислили, но аз искам да ви помогна тази сутрин. В момента, в който дойдат нашите деца, всичко става различно. Никой не си преживява тая тръпка. Няма да забравя пред родилното отделение, нали там. Какво се случва? Как седиме на вратите? Нашите тук, нали, менталитета на нашите квартали. Какво правим там? Как чакаме пред вратите? Нали, пълниме коридорите. Ама вълнението, тръпката, има голямо притеснение, след това има голяма радост. Какво вълнение след това? Да растат тия деца. Ето, да дойдете вкъщи да видите. Сия беше много, нали, така, подредена, да чисти. Откакто внучетата са там, елате да видите какво става. Няма подобно. Нека да е разхвърлен дома. Нека да е, нали, разбирате, това щастие вътре, ти игри вътре, това е детски сняг вътре. И всичко това Бог ни го е дал по пътя, хора. Бог го е сложил в семейство. Колко от вас сте имали това преживяване? Тежък ден. Много грижи, много проблеми. И в момента, в който влизаш в дома, казваш, моя дом, моята крепост. Нали? Може да си бил в Германия, може да си бил на други места. Връщаш се в къщи и казваш, нали, чувал съм думите на хора, казват, пасторе, липсва ти прага да седиш там пред прага, бе. Нали? И ето го, това нещо специфично, което Бог ни го е дал. Разбирате ли? Да преживееш най-хубавите моменти. Какво се случва сега? Всеки от някъде пътува. Защо? Защото след месец, като дойдат празниците, да бъдат с любимите хора. Ние разбираме, че повече от бизнеса, че повече от материалните неща, които сме постигнали през годината, най-голямото богатство е да бъдеш с любимите хора. Това отива тази сутрин. Но Бог го е видял, виждате ли? Плодете се, множете се, напълнете земята и я завладейте. Нека да ви кажа, като станеш дядо, това е титла. Ние не сме преживявали такива, нали, емоции, такива чувства. И много хора се изразяват, като казват, нали, внучетата са по-милни от децата. И аз съм се замислил за това, нали, защото си има своето място за децата, любовта е една за внучетата. Защо е така по този начин? Аз си мисля, може би защото, когато сме били млади, оставяме децата там на родителите и бягаме. Празнуваме, правиме това, правим бизнес и нямаме време толкова за тях. Обаче, когато вече сме пораснали и вече имаме опит и години, и с нищо друго не ти пълни сърцето така, както времето с тях. Прибирам се вечер, примерно, бил съм цял ден на път, или работил съм на пет, или каквото и да е. И те ме чакат на вратата. Аз си мисля, малко да се отпусна, нали, половин час. Няма, вратата ме хващат и дядо излизаме. И нямаме къде. Излизам. Вие сте го преживяли това. Точно 15 минути ми трябва с тях и цялата умора просто я няма. Защо? Защото има благословие в това, хора. Така че подредете важни приоритети в живота ви. Нека тия безценни моменти, защото вижте, те ще пораснат. И един ден искаме да седат с нас, обаче те отиват с приятелите. Използвайте тия мигове, използвайте тия моменти. Те са безценни и никога след това те не се връщат. Така че всяко нещо на своето си време. Сега искам да кажа нещо много, много важно. Когато Бог създаде мъжа и жената, създаде мъжки пол и създаде женски пол.
И аз ще вляза малко по-дълбоко, защото ако в църква не се говори за това, ще го чуеш отвън и ще се говори по неправилен начин. Трети пол църква Бог не създаде. И толкова модерно днес, ние вече искаме Европа, ние вече искаме да бъдем в голямите държави, но голямите държави си имат своите отклонения, защото ги няма принципите на Библията. И ще видите днес, има съвсем нормално в голямите държави, в европейските държави, да има гей бракове. Закона го разрешава. Мъж да се жени за мъж, жена да се жени за жена. Да се съберат, примерно, хора, да протестират, да се издигат там шарените знамена и да искат даже своите права. И те казват, не е важно, примерно, как се е родил, а е важно как се чувства. Нека да ви кажа, не как се чувстваш, а Бог категорично го е казал в Словото. Женски пол си е женски пол, мъжки пол си е мъжки пол. И нека да го кажем, това е грях. Ние трябва да сложим ясни принципи пред нашите деца. Защото гледайки, имайки достъп до интернет сега, това, ако не е сложено, виждате ли колко е важно идването на църква. Не знам за вас, как го приемате като една неделя, която да чуеш нещо и да си починеш, но нека да ви кажа, в църква се поставят ясни приоритети и стълбове, които благославят целият ти живот. Така че, защо Бог? Това е грях за него. Еми вижте, ако е мъж с мъж, това, което ви прочетох, няма умножение. Това е проклятие. С други думи, до тук. Жена с жена. Това е проклятие. Няма повече наследство. Няма деца. Така че Бог го е казал. Бог го е видял и има благословия единствено и само в това. Възпитавай детето от рано в подходящия за него път. Няма да го стави дори когато старее. Така че тези християнски ценности ги говорете и учете вашите деца, вашите внуци и те ще го предават нататък като щафета в живота. Бог ни каза, че християнското семейство, ден на християнското семейство. Още в Египет, помните, когато Бог каза да принесат едногодишно агне, да вземат от кръвта, да помажат стълбовете на вратите, защото е ден на Господното минаване. Вечерта Бог освободи Божия народ. Искам да го видите. Навсякъде, където нямаше кръв от агнето. Това е протекцията и благословението на нашия Бог. В египетските домове имаше проклятие, имаше тъмнина, имаше смърт, имаше плач. Но навсякъде, където бяха нашите домове, еврейските домове, там имаше благословение. Какво имаше? Бяха се събрали всички около трапезата. Имаха едногодишно агне. Чуйте, ако имаш агне, значи е празник вкъщи. Нали така? И всички са заедно. И в един момент, за една вечер, Бог ги освободи духовно, материално и физически. Така че може да видим, че кръвта на агнето донася благословение, протекция, снабдяване и свобода. Както да кажем им. Вярвам го с цяло сърце. Чуйте, когато дойдем символично днес, кръвта на нашия Господ Исус Христос може да донесе благословеното семейство. Кръвта на Исус пазеше. Кръвта на Исус снабдяваше. Кръвта на Исус донася мир, радост и единство, за да имаме тая хармония в нашите домове. Няколко неща, които тази сутрин Бог ми ги показва. Имаме мъжа като лидер, като глава в семейството. Какво казва Библията за мъжа? Имаме жената. Какво казва Бог за жената? Имаме децата ни. Какво Библията ни казва и ни учи относно нашите деца. Ще говоря по-малко за тези неща. Номер едно. Библията ни казва, че глава на жената е мъжа, а глава пък на мъжа е Бог. Така че вижте, има иерархия. Жената трябва да стои под мъжева власт и нейната глава е мъжа. Но пък глава на нас мъжете, братя, тук ли сте, е Бог. Така че ние също сме под авторитет и ние трябва да чуем какво има в главата. В главата са мислите, в главата са очите, в главата говоренето, устата и главата имаме и слуха. Така че всичко, което ни е необходимо като лидери, трябва да имаме мислите на Бог, трябва да виждаме, да мечтаеме, да имаме цел и посока. Видението Бог ще го даде на мъжа. Трябва да чуваме Неговия глас. Затова сме и тази сутрин на църква, за да чуваме какво Бог ще ни говори и да имаш това молитвен духовен живот.
И след това трябва да говориш в твоето семейство. Трябва да говориш като водач и лидер. Сега главата не означава да си тартора, нали? Да си това, който контролираш да води. Не, вярваме точно в любов, както Библията ни учи. Така че ти бъди главата, но знай, че имаш твоя глава. И това е нашия Господ Исус Христос. 3 неща. Трябва да бъдеш цар, трябва да бъдеш пророк и трябва да бъдеш свещеник в твоя дом. Цар означава да управляваш. Цар управлява. Това е естество, имаме го от нашия Бог. Той беше цар, пророк и свещеник. Нашия Господ Исус Христос. Така че управлявай дома. Имаме тази отговорност. Ние да бъдем лидерите. Да водиш управлението на този дом. Да подредиш по приоритет важните неща. Така че подреждай. От теб се очаква, нали, да царуваш. Пак казвам, не по този начин контролиращо, но ти управлявай. Иска от Бог мъдрост. Правилните неща да ги направиш на правилното време. Да събереш семейството си, нали, семейството си и да споделяш с тях. Ето идва нова година. Не знам за вас как е. Но ние сядаме и плануваме. През тази година, примерно казвам, предстои ни бал. Завършва някой. Насочваме се, силите си, единството си да посрещаме, защото е голяма нужда. Тая година може би ни чака християнска сватба. Някой да каже амин. Нали? Насочваме се там. Силите си, финансите си, мъдростта и там. Тая година, примерно, плануваме да заминаваме в Германия. Искаме от Бога мъдрост. Кога ще го направим? Как ще го направим? Това става от водача. Нали? Ще започваме, примерно, тая година бизнес. Как става? От водача. Сядаме, говориме, ти ще направиш това, другото. Ето го тук сега. Аз имам да служа на вас. Цяла една църква. Добре? Нека да ви кажа, ако съм сам и нямам подкрепа на семейството, аз трябва да го подредя. Аз излязох пред вас, аз говорих неща, които Бог ни води да ги правим, но без подкрепата на семейството няма как да се случи. Така че от теб се очаква да царуваш. След това се казва пророк. Пророк какво прави? Говори за бъдещите цели и намерения на Бога. Да пророкуваш. Ето това ще правим тази година. Ето натам ще отидеме. Ето това ще отваряме. И свещеник означава да принасиш жертвите. Ти си човека, който слагаш на алтаря неща, който е тази сутрин. Много пъти виждате, преди малко споменах, имаме неща, които ние сме забързани в нашето ежедневие, но ще трябва да сложиш на алтаря неща. Може би понякога Бог ще иска времето ти. О, много си зет, много голям бизнес, субвенции и така нататък, имаш много задължения. Ще трябва някои неща да ги оставиш. Защото предимството е на децата, примерно. Сега е време за тях. Да спреш за малко, да отделиш време за тях и да послужиш на тях. Бъди свещеника в това дом. Ти си отговорен тази сутрин да кажеш, спираме, имаме много задължения, облечете се добре, изгладете си най-хубавите дрехи и отиваме на църква, защото трябва да послужиме на Бога. О, но пасторе, единия не иска, другия зред, Ти си водач. Ти си авторитет. Иска от Бог мъдростта, авторитета и ти, правейки го, ще те последват. Когато ти си модела и шаблона, чуете ме добре, бъди шаблон, бъди модел, прави го ти. Ще дойде време. Това нещо ще работи в твоето семейство. Някой да каже мини. Така, в Ефесяни 6 глава четеме, където Библията ни казва мъжете да любят жените. Нека да прочетем това. Пета глава, извинявам се. Жени, подчинявайте се на своите мъже. 22 стих. Защото мъжът е глава на жената, както Христос е глава на църква. Ето стиховете. Но както църквата се подчинява на Христос, така и жените нека се подчиняват във всичко на своите мъже. Мъже, обичайте жените си, както Христос възлюби църквата и предаде себе си за нея, за да освети, след като е очистил с водно умиване чрез Словото, за да я представи на себе си църква, славна, без петно или бръчка или друго такова нещо, но да бъде свята и непорочна. Да кажем пак амин. Как да обичат мъжете жените си? Както Христос възлюби църквата и се пожертва и
предаде се за нея. В други думи, ето го жертвата. Да пожертваш, да сложиш на олтара неща заради любовта, която Бог е показал към всички нас. Така че цар, пророк и свещеник. За жените някой да кажем. Прочетох ви стих, където казва, нали, жени, покорявайте се на мъжете. Защо? Бог така го е поставил като приоритети, като божествен ред. Така че главата, нали, и ти чуваш това, което Бог води твоя съпруг, плана на твоя съпруг. И тогава ти следваш в този план. Сега ще го кажа и разбирайте словото на Бога. Много пъти жените стават главата, защото мъжете не са си на място като глава. Някой път. Така че, нали, чака и като не прави нищо мъжа и не е глава, жените ще ги видите. Те вече стават активни и взимат място. Така че, заемете си място, търсете Бога, чувайте Божието Слово, говорете, водете. И тогава жените ще дойдат. Отново казвам пък, не трябва да очакваме. Чуйте ме добре. Новия завет ни учи. В Христос няма вече юдеин, няма вече гърк. Няма мъжки пол, няма женски пол. В Христос всички ставаме едно. И може някои тази сутрин да не са съгласни с това, което ви учат. Но тук Библията ни учи. Да, има го тая иерархия. Нали, жените да се покоряват на мъжете. Но Бог ни учи, че ние сме на едно ниво. На друго място казва, считайте, всеки да счита другия за по-голям от себе си. Който тя си. Така да почита жена си, сякаш тя е по-голяма, въпреки че Бог ти е казал ти си. И това Библията го нарича смирение. Аз знам в нашите общества. Имаме, нали, общества, където жената там да седи на мястото си. Нека да ти кажа, че ти си хубаво Библията. Когато ти почиташ, чуйте ме, смирението полага живота си, за да бъде издигнат другия човек. Гордостта стъпва върху живота на някой друг, за да каже, аз съм голямия. А Библията ни учи, Бог не горделивите се противи. Вярвам, че ме разбирате добре какво говоря. И когато ние приложим всички тия принципи, ще видите, че Словото на Бог ще работи в живота ви. Така че жената, тя следва, тя се покорява. На друго място в притчи, помните, мъдрата жена съгражда дома, безумната го събаря със собствените си ръце. И ако четете цялата тая глава в притчи, учи какво прави жената. Нямам време да я прочита цялата. Четете си вкъщи, много и моля, всички жени. Тя става рано. Тя се грижи за слугите си. Тя приготвя храната си на време. Тя приготвя за зимата, още вижте, какво означава? Лято е, но тя за зимата вече мисли, предвижда. Всички, които я виждат, я облажават. И говори цялата глава, какво прави мъдрата жена. И тук се обръщам към моите сестри. Бъдете духовни, мъдри жени на вяра. Някой да каже мен. Помагайте ми. Бъдете силни, духовни и мъдри жени на вяра. Аз ще се радвам много. Ние се молим да видим семейство заедно. Но чуйте, ако ти си сама тук, моли се за твоя съпруг. Моли се за твоите деца. Много от вас ги виждам в духа, като генератори, които се молите за вашите семейства. И заради вашето стоене, чувате ли, заради вашите молитви, заради вашето искане пред Бога, Бог ще доведе цялото ви семейство. Сега една жена, помните ли, която отиваше при съдията, за да иска правото си. И веднъж, и два пъти, и три пъти. И той не се боеше от хората, не зачиташе. Но накрая съдията казва, отдайте и правото на тази жена, защото е толкова настоятелна. И нека да ти кажа, ако ти си по този начин, нали, стоиш във вяра, молиш се пред Бога, искрите ще ти се даде. Ти ще имаш това, което настоятелно вярваш, молиш се и чакаш от Бога. Мъдрата жена, пак повтарям, съгражда дома. Всичко това, понякога, когато идват, нали, време, дали ще бъде рожден ден на Сия, дали ще бъде там 8 март, тези празници, които показваме малко повече почет, нали, така, към жените ни. И наистина да се замислите. Добре, голямата, силната, важната част мъжете я поемаме. Но колко неща жените правят заедно с нас? Ти ходиш на работа, и тя ходи на работа. И освен това прави други 30 неща. Нали? Домакинската работа, и така нататък, и децата, и внуците. С други думи, ние сме много уморени, защото сме направили, нали, нещата. Добре, те. Затова ви насърчавам.
жените, към вас е словото. Мъдрата жена съгражда дома. Искай мъдрост от Бога, искай помазание от Бога, като духовен човек и всяко нещо. Защо дава пример, нали? Тя става рано, тя прави това, тя прави другото. Защото показва това, че Бог ще ви даде потенциала, дарбите, помазанието, за да направите всичко, което е необходимо във вашия живот. Ще дадем ви слава. Повярвай го, ти ще съградиш дома си. Ти ще видиш децата ти спасени, ти ще видиш дома ти подреден, ти ще видиш чудесата на Бога по този начин в живота. Няколко думи да кажа за децата. Споменах няколко неща. Прекрасно е това да видим Словото на Бога. Плодете се, множете се, да имаме деца, да имаме внуци и да имаме правнуци. Един от стиховете в притчи казва, децата са като стрели в тула. Какво означава това? Турбичката, която носи стрелеца и там има стрели. Колкото повече стрели имаш, толкова по-силен си. Аз със своите момчета тук, нали, всеки път им казвам, когато се събудя, примерно, съдоменен, щастлив, казвам, един от ляво ми, един от дясно ми. Аз ставам много силен, нали? Защото Богчо и Самуил и Сами, един от ляво, един от дясно. По същия начин е с тебе. Колкото повече стрели имаш в тула, толкова по-силен си. Но тези стрели, какво означава? Взимаш, стрелеца поставя ги в лъка и трябва да бъдат изстреляни. С други думи, трябва да сложиш ясна цел пред тях. Ясна мишена пред тях. Къде отиваме? Кои сме ние? Нали? Ще видите децата ни с чалга, примерно, невярващите. Започват от сутринта. Растат с неправилна мишена, неправилна цел. Не са получавани правилно. И ще видите, толкова е трудно след това промяната. Колко години проповядваме тук? Над 20 години. Колко трудно става промяната. Знаете ли защо? Защото не е било насочено детето от малко. И това, което правим, те първа ние разбиваме, те първа ние пробиваме, те първа ние учиме децата ни. Затова ви казвам, това поколение няма да бъде също. Така че децата постави ясни мишени. Никога няма да забравя, бяха много малки. С нощи имахме младеж, говорих малко за това. Аз никога не съм контролирал Цеко. Никога не съм използвал сила, Славка или Цеко, нали, да ги наказвам. Това са моите принципи. Може би за някой родител работи по друг начин. Но те, виждайки нашия живот, ние сме били модела, шаблона, и ето го, както казва, няма да остави Господа, нали, няма да се отклони от пътя на Бога, дори когато остарее. Защо? Защото те са видяли нашия живот. И ще ти кажа, не си мисли, нали, че детето ще слуша това, което му говориш, а няма да вижда това, което правиш. И ти искаш да имаш резултати, нали? Ти не гледай моя живот, не виждай какво правя аз, ти си посредствен, ти не служиш на Бог, ти имаш своите си пороци и така нататък, но искаш детето да бъде различно. Чуйте ме добре, един Божий човек го казва. Ти ще имаш резултат това, което си ти. Те са отпечатък на теб. Ако ти си духовен, и те ще бъдат. Ако ти обичаш Бога, и те ще бъдат. Ако ти се молиш, сега тази сутрин в колата, Богчо не се е молил, той помолил се Самуил. Сами. Той е само на 3 години. И така се моли, като голямите. И заедно казваме амин. Аз като го слушам, нали, се смея. Заедно казваме амин. Какво учиш детето? Какъв е отпечатък, какъв е шаблон? И ще видите, тези поведенчески модели, искаме или не искаме, те се предават. Аз съм отговорен да говоря Словото на Бога. Погледнете в живота на Авраам и Исак, който е тази сутрин. Когато Бог му каза, Авраам е излез от отечеството, от рода и от бащиния си дом. И иди в земята, която ще ти покажа. И ето Авраам взима Сара. Взима своето семейство. И той тръгва, за да следва Бог. Затова се нарича и бащата на вяра. Но Авраам си имаше своите грешки. Голями грешки. И сега ме чуете, той е голям мъж на вяра, които са допуснати грешки. Отива на едно място и царя харесва Сара. Неговата съпруга. Обаче той беше толкова оплашен за живота си, така че казва, виж, като отидем тук в това царство, няма да кажеш, че си ми жена, а ще кажеш, че си ми сестра. Не го интересува какво ще станеш с жена му. Интересува го да бъде запазен неговия живот. Мъжете тук ли са малко да развеселят тази сутрин?
Какво ще става? С тебе не ме интересува. Важно е да не ме убият. И така, Библията казва, че Сара беше красива. Тук е словото за моите сестрички, които сте на възраст и си казвате, пастор рече, младите да се обличат, младите да се гримират, да своят, нали? Ние не толкова. Сара, вижте, беше на възраст, а царя я хареса. Не видите усмивки, да, трима разбират, с хумора ми трябва да се. С други думи, външният вид на Сара още беше привлекателна, красива. И познайте какво се случва. Царя я хареса и си я взима за жена. Защото има това право, той е цар. И вечерта си ляга, някой тук ли? И когато си ляга, Бог идва и го посещава и казва, с мои думи го казва, да не си посмял да се докоснеш до тая жена. Защото това е Божий човек. И това е неговата жена. На сутринта става царя и се покайва. А още в съня казва, Господи, не съм го знал. С чисто сърце, чуйте, с чисто сърце го направих това. Аз не съм знал за това. Събужда се и казва, Авраам, ела тук. Какво зло щеше да ни направиш ти, голям грях? Ти казва, че ти е сестра. Взимай жена си. Ама освен жена си, взимай Маргарета, взимай Камили, взимай тук дарове. Бягай бързо от нас, защото щеше да ни наречеш голям грях. Така че Авраам, оттам започват неговите благословения. Сега, хванете се за стола. Неговия син Исак, четете си в Библията. Той се жени и когато дойде време, той също, като своя баща, да отиде на едно място. И той казва същото нещо, което баща му казва. Не да казваш, че си ми жена. Кажи, че си ми сестра. Хайде, кажете ми сега, че не наследяваме нещата, които са така в семейство, поведенчески модели и така нататък. Грешките, които прави баща му, Авраам си ги прави абсолютно същи. Исак, извинявам се, които направи Авраам. Така че вижте, това, което сложим пред нашите деца, това е, което ще имаме. Бъди шаблон. Един Божий човек, който много слуша, много силни думи. Искам да поставя такъв висок стандарт на превъзходство, че когато пораснат децата ми, един ден да искат да приличат на мен. Запишете си в младите хора това. Много е силно. С други думи, толкова висок стандарт искам да поставя. Превъзходен живот да живея. Аз да бъда героя на моите деца. Не Супермен, не Спайдермен, не Батман, не Слави Трифонов. Аз да бъда героя. И когато пораснат децата ми да искат да приличат на мен. Не е ли велико това? На кой искат да приличат твоите деца? Примерно поглеждат някой бизнесмен, ако може да бъда като него. Поглеждат някой успешен човек, ако може да бъда като него. Или твоите деца казват, искат да приличат на татко. Искам да ви кажа, наградата, която можеш да получиш в целия ти живот, е да чуеш това от твоите деца. Аз имам една картичка, не че Цеко няма същото отношение, но Славка ми подари на един от рождените ми дни супер татко. Ако ме гледа тази сутрин, целувки, обичам я. Трябва обикновено на лайф, но ако не ще си го гледа просто. И аз я пазя. Просто ако потърся вкъщи, тя си е останала спомен. Защо? Просто обикновена картичка. Чуйте. Да бъдеш супер татко е титла. Защото можеш да бъдеш просто, един от всичките. Но не, да бъдеш супер татко. Не си Спайдермен, пак казвам, не си Супермен, а си супер татко. Което означава най-добрият татко. За мен, аз от вас получавам много почи, от всички. Господи и благослови. Получавам много любов. Но помнете, най-голямата титла, признание, което можеш да получиш, е да получиш от твоите деца любовта и почита. Сядаме ли само на Бога? Не знам дали съм супер татко. Не знам дали съм най-добрия. Но Бог знае, че искам да бъда такъв. Че давам всичко от себе си и се старая да бъда по този начин. Към младите хора, няколко думи. Деца, покорявайте се на родителите си, казва Библията. И на друго място също казва, почитай баща си и майка си, тук към младите хора. И това е втората заповед, чувате ли? Това е заповед с обещание, за да имаш дълъг живот тук на земята. Не го пренебрегвайте.
Ще видите, живеем в едно поколение, което всичко се приема за даденост. За голямо съжаление. Трябва да имам PlayStation. Трябва да имам, подаръка. Трябва да имам новата кола. Трябва да имам. И всичко това се приема за даденост. И когато, примерно, получаваш нещата, чуете, не си платил цена, не се цени. Кой е тук? Ние сме загрижени като поколение. И може би ние сме хората, които правим толкова много. Искаме къщата, без да работят, искаме да имат колата, когато завършат, примерно, средно образование и така, или на сватбата. Искаме да им дадем всичко необходимо. Нека да ви кажа, ако ние ги оставим без цел, идва раздюзване в живота. Защо? Може да не сте съгласни. Аз ще го кажа. Щом ти оставаш млади хора без цел, идва раздюзване. Там, където няма пророческо видение, людите се раздюзват. Защо виждаме толкова млади хора? Пръснати. Да правят неща, които не трябва да правят. Да живеят по начин, който не трябва да живеят. За мен отговорът, не винаги е така, е защото няма цел в живота им. Защото ти си платил цена и ти денонощно, примерно, тичаш, за да направиш бъдещето им добро и леко. Това е прекрасно. Но когато дойде време тогава те вече имат всичко. И те започват отгоре надолу да слизат по стълбичка. Оставете децата да имат своите цели. Оставете децата заедно да градят неща. Оставете децата заедно да имат пред себе си мечти, които ще ги сплотят заедно и ще донесат успех в техния живот. Което трябва да каже амин. Към младите хора, почитайте родителите си. Те плащат голяма цена. Като духовни хора не можеш да говориш по неправилен начин с тях. Не можеш да се отнасяш по неправилен начин с тях. Обичайте родителите си, почитайте. И пак казвам, най-голямата награда е, когато дойде време. Снощи им казах на тия млади хора. Аз съм различен, аз така съм израснал. За което благодаря много, че съм имал такива родители. Моите родители са били голям пример. В живота ни имаме поколения вярващи хора и се е отразило толкова много. Християнка е била баба Тинка, християнка е била майка ми, аз и сега децата ми. В поколенията се предава тази вяра. Но аз никога не съм виждал, примерно, баба ми да говори неправилни думи. Никога не съм виждал майка ми, баба ми да се карат, да изговарят грозни неща. Пък към нас никога не са посягали. Аз още питах Цеко и не си спомням. Никога не съм посягал. Нито към Славка, нито към тях. Но виждате гето и те обичат Бога и следват Бога, без никой да ги е карал на сила. Така че, какво ме е мотивирало? Получил съм от майка ми, примерно от родителите ми, толкова много любов. Тези, които я познавате, знаете за какво говоря, без да обрисувам много. И когато моите приятели, примерно, са били церквата на Римския, моите приятели са били невярващи, момчета от света, някой обича хазарта, някой обича алкохола, някой ще краде, ще направят някакви неправилни неща. Но моето възпитание е било такова, чуйте ме. Никога не съм ви забранявал, няма да живееш това, няма да ходиш това. Но са имали пълно доверие, че така съм възпитан. Когато дойде неправилното нещо, аз да го разпознавам и да имам една здрава граница, бариера и да кажа, виж, приятел, почитам, уважавам, аз съм до тук. И аз много вярвам в моето проповядване, като наставник, като пастор, да ви науча, няма забрани, чуйте, няма и контролиране, няма да успея с това да ви доведа до Бога. Но аз много вярвам така да ви помогна, така да ви науча да обичате силно Господа, че вие сами да знаете границата. Че вие сами да кажете, нататък ако отида, ще нараня моя Бог. И знаете ли кое ме мотивира? Заради това, че съм получил толкова много любов. И казвам, не, моята майка, моята мама, моя тати не заслужават да ги нараня за всичко, което съм получил. Кой ме разбира тази сутрин? Най-голямото нещо е любовта. И това ме е спирало. Не искам да ги нараня, не искам да идват хора вкъщи, да се оплакват. Не искам учителя да отиде на родителска среща и да си наведе главата и да се чуди къде да се скрие, защото, примерно, съм бил недобър ученик. И ако това вътре в себе си го сложим, ние наистина ще имаме успех. Любовта ще направи да бъдеш сина и дъщерята, която Бог иска да бъдеш. Някой взима нещо тази сутрин.
ден на християнското семейство. Мъжете да бъдем това, което Бог иска. Жените да бъдат мъдри, жени на вяра. Децата да бъдат с това превъзходен дух. Искам с това да завърша. Когато ви погледнат вашите съученици там, младите хора, да се чудят какво е различното при вас. Да се отличавате. Това казва Библията за Седрах, Месах и Абедnego. Те се отличаваха. Те имаха превъзходен дух. С други думи, превъзхождаха другите млади хора. Какво ви прави различни? Прави ви различни присъствието на Бога. Прави ви различни това, че познавате Бога и че обичате Бога. И помните, когато дойде време цялото царство да се покланя, беше издадена заповед, ето го. Всички да се покланят на цареви образ. И тогава тези младежи, различни, радикални, решени да служат единствено на своя Бог. Царю, нашия Бог ще ни избави. Но дори да не ни избави, пак няма да се поклоня. Ето ви модел хора. Някой, който познава Бога. Някой, който е различен. Някой, който е радикален. Много лесно беше. Аз си представям цялата тази тълпа, цялото това царство. Младежи, какво ви пречи, нали? Да бъдеш всички. Всички го правят това, пасторе. Всички ходят еди къде си, пасторе. Всички живеят, виж, какво време живеем, пасторе. Тая сутрин Бог ме изпратил да ти проповядам, да ти кажа, ти не си всички. Ти си син, дъщеря на Бога. Ти познаваш Бог и ти можеш да имаш чист, посветен живот на Бога. И нека да го кажа така, ако ти си радикален в твоята вяра, хората няма да се смеят. Обратното, хората ще го читат. И това, че бяха радикални, помните, бяха хвърлени в огнената пещ, там четвъртия беше с тях в огнената пещ. И когато ги извадиха тия младежи, царя заповяда и каза, от сега нататък всички да се покланят на Бога на Седрах, Месах и Абедnego. Господи да ви благослови. Всички ще видят, че Бог е във вашия живот. Всички ще разберат, че има нещо, което те прави различен. Това е Бог, който е в твоя живот. Да кажем заедно амин. Искам да ви помоля да се изправим заедно. И ще направим нещо много, много важно. Миналата служба беше служба на благословение. Всеки може да спрете тук климатика. Не е толкова студено. И така, ако мъжът ти или жена ти е тук, много ви моля, без да странувате. Нали ние сме реформаторите? Нали от нас започва всичко? Искам да отидеш до жена си, до мъжа си, да хванете ръцете си и ще имаме молитва заедно за всяко семейство. Ако не е така и човека го няма тук, ще се молиме въпреки това и вярвай за твоя съпруг. Вярвай за твоята съпруга. Бог да я доведе, да я срещне. Вярваме да видим силни бракове. Някой да каже амин. Амин. Плодете се, множете се, напълнете земята и я завладейте. Няма нищо по-велико да вземеш децата си, внуците си и да тръгнеш на църква и да кажеш, днес е ден за поклонение. Бог ни е благословил, Бог е снабдил нуждите ни, Бог ни е дал правда, мир, радост, чудеса преживяваме, нека се поклоним заедно на Бога. Исус Навиев казва тези думи. Аз и моя дом ще служим на Господа. Ще дадем ли слава на Бога? Аз и моя дом няма да позволиме, тук ли сте, повече дявола да краде мирът ни, скъпите ни моменти, любимите ни хора. Не. Чуйте, нищо не е дадено. Не искам да завършвам виновно. Обикновено ние цениме неща, когато ги изгубиме. Ако мама замине за Италия, тогава вече много ти липсва, нали? И да не давам други примери. Добре, а когато е тук, защо да не я цениш по същия начин? А защо да не я обичаш, защо да не я почетеш? Защо да не направиш нещо повече от обикновено? Защото приемаме за даденост. Това, което ви уча като вас, пастор. Нищо в живота не е даденост. Всичко е Божията благодат и Божия подарък. Така че учи мъдреца, наслаждавай се с жената на живота ти през всичките дни. Всичко е наслада, всичко е благословение, всичко е подарък от небето. Цени го и
Нека да имаме този щастлив, изобилен, благословен живот, за който Бог ни призвава. Амин. Хвана ли сте ръцете? Не виждам. Взе съм моите. Хвани ръката. Хвани ръката. Алелуя. За младите хора вече си представите, нали, човека до вас. Представете си. Боже, благодарим ти тази сутрин за Твоето Слово. Ти си тук, Твоето силно, реално присъствие тук. И със сигурност на дявола не му харесва. Той идва да открадне, той идва да погуби. Но ти дойде, за да им дадеш изобилен живот. Като авторитет, тук в тази църква, като Божий човек, който си ми дал да говоря Твоето Слово, изговарям благословение. Както в деня на завета, в трудност, в славно време, в бедност или в богатство, в болест или в здраве, в успешни моменти или неуспешни моменти. Никой и нищо да не отдели семействата един от друг. Никой и нищо да не застава помежду тях. Друг стих казваш, тройното въже не се къса лесно. Никоя сила, скръб, отеснение, гонение, беда, голота, нож, нищо и никой да не застава между завета, който ти имаш. Така че, Боже, благославяме семействата ни. Моля се за хората, които нямат до себе си такъв. Укрепи ги. Ти си този, който се грижи за вдовицата, ти си този, който се грижи за сирачето. Молиме се за хора, които още не са дошли в църква, да срещнеш съпруга, който е неспасен, съпругата, която е неспасена, да отвориш духовните й очи, да доведеш и заедно в единство казваш, ако двама се съгласят за каквото и да било тук на земята, ще им бъде. В единство да служат на теб, на царството. Благославям ги тази сутрин, децата да бъдат вярващи. Благославям ги тази сутрин, внуците им да бъдат вярващи. Благославяме ги заедно, както Исус Навиев казва. Аз и моя дом ще служим на Господа. Благодаря ти, Боже. Още разширяваме себе си и извикваме още семейства в могъщото и славно име на Исус Христос. Молим се за хора, които минават през бури в брака, разкърсвания в брака, в мощното име на Исус Христос. Говориме на бурята, спри, утихни, смълчи се. Нека Божия мир да царува във всяко едно семейство. Хора, които имат пречки, изговаряме простителност тази сутрин в мощното име на Исус Христос. Има хора наранени, има хора, които носят в себе си неща. Бог излива масло и вино и изпълва сърцето й с нова любов. В мощното име на Исус Христос. Нека помазанието заличи минало, думи, неща и едно ново начало да дойде в могъщото и славно име на нашия Господ Исус Христос. Благодаря ти за бракове. О, виждам в духа, чувате ли ме? Виждам много семейства. Нека да кажем амин. Амин. Много семейства. И Божието помазание, Божия мир и Божията любов да царува и заедно с домовете и внуците си да служат на нашия Господ. В името на Исус казваме амин. Добре, молихме се, нека завършим с песен Цеко. Сега благодаря на Бог. Чуйте, много пъти всичко приемаме за даденост. Искам да се огледаш. Тази сутрин си се събудил. Тази сутрин си жив и здрав. Тази сутрин си с любимите хора на църква. Нищо в живота ти не е даденост. Всичко от Него, чрез Него и за Него. Благодари за любимите хора и цени това. Направете нещо днес. Почетете човека до вас. Почетете децата си днес. Излезте заедно, ако трябва. Идете на ресторант, идете на заведение. Ако нямаш пари за ресторант, идете, пийте по един чай, по едно кафе от Палма. Уча ви простичките неща. Този чай съпругата ти няма да го забрави. Този букет, който е на розичка 5 лева, няма да я забрави. Чува да ще работи в живота ви и Господ ще върши чудеса. Казваме амин. Нека да изпеем песен. Алелуя! Алелуя! Моля се, Боже, за хората, които ни гледат, благославяме ви, благославяме семействата ви, Бог да ви употреби, мира на Бога, радостта на Бога, единството на Бога, помазанието на Бога, да изпълва живота ви. Бъдете благословени и служете за благословени на вашите деца и за вашите блудови. Дигни ръце. Ще пея за добрината на
Цял живот си толкова добър, всеки ден дарен от теб. Ще пея за добрината на Бог. Цял живот оставаш ден, цял живот си толкова добър, всеки ден дарен от тебе. Ще пея за добрината на Бог. Добрината на моя Бог ме следва всеки ден. Добрината на моя Бог ме следва всеки ден. С живота си аз предавам се и всичко давам ти. Добрината на моя Бог ме следва всеки ден. Алелуя! Нека дадем силно ръкопляскане. Благодаря, господин. Имайте успешна седмица. Припомням, 5 часа, голямите, ще ви чакаме тук да имаме общение и ще се радваме за всеки. Бъдете